Здравейте! Днес обсъждаме вечерната рутина, защо е важно да я спазвате и как може да изглежда тя. Много е важно да спазваме вечерна рутина, защото всичките тези малки стъпчици и действия преди лягане дават усещане на детето, че то контролира ситуацията и знае кое след кое следва. Следователно, при смяна на обстановката детето се чувства спокойно, защото знае какви са очакванията към него. Разбира се, всички действия, които сега ще изборя, могат да варират като последователност прямо ритъма на всяко семейство. Обичайно започваме с баня, като добре да знаете дали банята действа по-скоро успокояващо или ободряващо на детето и съответно ако действа по-превъзбуждащо, да не е последна стъпка преди заспиване. Следва хидратацията на тялото, масаж, ако бебето е все още малко, смяна на пелена, слагане на пижамка или дрехи за сън, хранене с адаптирано мляко или кърмене, като тази стъпка също по мои наблюдения доста варира като последователност в различните семейства. Ако все още имате време до заспиване, четене на книжка или друго спокойно занимание, препоръчително на приглушена светлина. Слагаме чувалче, залагалка, ако използвате такива, включваме белия шум, загасиме лампите и бебето е готово за сън. Надявам се видеото да ти е било полезно, може да ми оставиш коментар или да ми споделиш на лично и ще ми е интересно да чуя спазвате ли вие вечерна рутина.